Тези 4 кръга на смъртта, твои ли са? Мои са, разбира се. Доволен ли си от колата? Какво мислиш за аудитата? Хубави коли, малко харчат, но поне върви. Добре, сега ще предложа една игра с Mystery Box. Mystery Box или ваучер за 10 лева от Best Auto. Mystery Box, разбира се. Добре, ако ти предложа 20 лева. Mystery Box. Може да няма нищо, само да се сложи камък. Mystery Box. Помисли си. 30 лева ваучер. Мога да си купиш 40 лева ваучер, може да си вземеш доста неща, както гледам, може да освежим и гумите. 30 лева и нови джанти. Твоя Mystery Box. Благодаря за Mystery Box. Дай да видим какво има вътре в него. Да видим. Определено нямаш късмет, трябваше да приемеш парите. Лепенки, ароматизатор. Трябва ми, лятно време ми трябва ароматизатор. Стойка за телефона.